Някой не иска ли да намери друга лекция на Наков, твърде близо е до мене, това ме притеснява. Иска да ме снима, усмихва ми се нещо от първия ред. Еми добре, ай, така твърде силно ли е? Да. Не разбрах. Да. А има ли някой, който мога провляза тук, понеже имам навика да лапам микрофона и... Не го движа нагоре-надолу, само питам да си... Това е причината да не искам да си тук. Така, по-добре ли е? Не. Аре бе, Сашо. Ама не, намали малко микрофона. А сега как? Добре, е така ще говоря по принцип, така че... Едно, две, три... Аз съм добре, ама не знам хората какво мисля. Така, добре ли е? Точно същото е като преди. Аз не чувам разлика, но добре, що му казвате? Еми добре, здравейте на всички, аз се казвам Стефан, програмист съм. Ей така мога да ме намерите в интернет пространството. Twitter-а ми е Сканев, GitHub-а ми е Сканев, блога ми е Сканев.com. И както си личи от името на презентацията, днес ще ви говоря и за DevOps, и за Docker. В интерес на истината ще ви говоря много по-малко за DevOps и много повече за Docker. И целта ми днес, след тази презентация, криволяло да имате добра идея от къде да започнете. Няма да ви покажа някакви супер тънки моменти, няма да ви покажа нали, всичко в Docker, ще ви покажа основните работи, така че или да знаете откъде започнете, или някой ден, като имате проблем, който Docker мога да реши, да си спомните какво съм казал и си кажете, я да видим сега как да го използваме това. И за целта съм си създал този план. Първо ще ви поговоря малко общи приказки за DevOps. След това ще ви разкажа накратко за Docker, какво е, какви са тия контейнери и така нататък. След това ще ви покажа 4 примери как мога да направим неща с контейнери и ще завърша с рази блогинки, които могат да са ви полезни, могат да са ви любопитни. Да започнем с общите приказки за DevOps. За целта искам да си представите, че имате машина на времето и да се върнете малко назад в миналото, към края на 90-те, началото на този век. Поемете си така дълбоко въздух и се опитайте да си спомните как изглеждаше света тогава. Ако не мога да си представите, имам малко визуален материал, с който да ви припомня. Българският футбол беше много голяма работа. Бяхме станали четвърти света в някакъв момент, мислихме, че сме още по-големи, си говориха за Камата, за Пеневи, за нашата система 4-4-2. Така и не стана, но това беше едно от много актуалните неща тогава. Друго актуално нещо – къци. Всяко семейство прие вечеря, гледаше, слушаше му там, какво беше риск печели, риск губи и се забавляваше на уникалните му шеги, които все още до ден днеше са надминати. Ако живеете в София, билетите за градския транспорт бяха по 20 стотинки. Или как тогава му викахме 200 лева. Нали? Кафето беше 20. Така, а колкото до интернета той изглеждаше ето така. Имаше фреймове, имаше зле подбрани бекграундове, всички шрифтове бяха яки, 50% от сайтовете бяха в GeoCities и картинките никога не се отваряха. Имаше два тага, които постоянно се ползваха, Blink и Markio. Понякога дори се ползваха едновременно. Това и беше момент, в който се появи Java. И тогава Java беше някаква голяма бавна и така нататък. Смисъл, това беше момент, в който човек може да каже Java е бавна и да не излъже. Нали, сега вече не е толкова бавна, но тогава не си пише на C и си поспиша, защото Java е много бавна. Хората не правиха разлика между Java и JavaScript. Това в момента е шега, вече всички знаят каква е разликата, но тогава всъщност такава беше реалността. Казах JavaScript, да, Java, добре я знам. И като казах JavaScript беше един език, който си знаеше мястото. Седеше си в браузъра, не излизаше оттам и не ни занимаваше с глупостите си насякъде. А как изгледаше инфраструктурата? Нали, системата администрация. Еми, там беше по-различно. Значи, първо да се разбере с тях беше трудно. Отнемаше време. Трябваше да пращаш мейли, не отговаряха дълго време, не ставаше всичко от първия път. Нямаше начин да си създадеш production environment при тебе и да видиш какво ще стане, като пуснеш толкова там. Съответно всички тестваха на production какво се случва.
и ставаше едно прехвърляне през стената с обскипа и всички много се мразиха. Админите и така изглеждаха. А да, че ще работиха за скейт. Те все още работят за скейт. Е, така изглеждаха админите. С какво можехме да ги характеризираме? Ми първо излизаха навън само по тъмно. Единството, което бях свикнали светлина на монитора и слънцето беше твърде силно за тях. После говореха разни мистични и магически работи, които никой не разбираше. Също така имаха тесен вътрешен кръг. Много малко хора бяха приятели с системни администратори, освен други системни администратори. Абе, това, което казвам, че бяха нещо от рода на секта. И за да илюстрирам този пример, ще ви покажа снимка на един сектант и на един системен администратор и ще питам кой кой е. Нали? Не е много сигурно. Може би двамата са админи, може би двамата са сектанти. Това момиче от ляло гадещо поле. И сега, 15 години по-късно ситуацията е друга. Всички говорим за DevOps. Това е голямото нещо, което се снесе отгоре и всички са много ентусиазирани. И по принцип всеки го разбира различно, като всеки популярен термин в нашия бранш. И затова искам да ви кажа горе-долу аз как си го представя. Аз си го представям каква да вземем някои дев практики, които много добре работят в дева и да почнем да правим също нещо в инфраструктурата. Какви практики? Ми първата и моята любима е всичко да е вършен контрол. Нали, няма тук wiki-та, където всичко е описано, и това са командите, с които съм направил този сервер, всичко е вършен контрол, мога виж като нещо се е променило и така нататък. Също така всичко да е автоматизирано. Не офисар да пусна тази машина, трябва да копирам тия команди, да направя това, да се помоля и тук на този за еди колко си време. Ами, пускаш една команда, пиеш едно кафенце и всичко тръгва. Народих се някакви такива системи за автоматизация. Говоря за това да може си пресъздадем продъкшн средата локално. Примерно, ако вие сте, да кажем, Ruby програмисти, пишете на Rails, нали? Не ходите да пишете на Rails на някой сервер някъде в Amazon, пускайте си приложението при вас, правите си каквото си искате, всичко точно. Дори даже бихме могли да правим тест-driven infrastructure, което е много забавна идея. Първо си пишем тестовете за инфраструктурата и после си пишем самата инфраструктура. С това много се говори, не познавам някой да го прави в интересния си, да има хора, които твърдят, че го правят. Имах ляв тази идея, не знам дали инструменти са къде трябва, но за такива неща си говоря. Нали, да вземем някои идеи от девелопмента, които работят много добре и вкараме в инфраструктурата. И така, да минем накратко към Docker. Сега, преди всичко, ако имате някакви въпроси и не сте наков, не прекъсвайте да ви отговоря. Защото нали, може така малко да прескоча нещо и така нататък. Мислите ми не чакайте до края, ако искате да ме питате нещо. Значи мога да опишем Docker по много начини. На мен този не ми е любим, но пък е добър начин да почнете да разберете какво е Docker, ако никога не сте виждали Docker до момента. Мога да мислите за Docker като за ефтина виртуализация. И да го разберете, нека сравним един стак за виртуализация, който ползва някакви виртуални машини и да видим как ще изглежда също нещо в Docker. От каква посоката? Отляво. Мога да видите стека с примерно такъв класически виртуални машини. Имате най-отдолу желязото, инфраструктурата, където работят нещата. Отгоре сте хвърли операционна система, някакъв Linux. И отгоре сте хвърли някакъв хайпервайзър, който пуска виртуални машини. В този хайпервайзър сте наредили супер много такива guest OS-и, операционни системи в виртуалните машини, които сте пуснали. Отгоре сте си качили някакви библиотеки, такива работи и най-горе си идват вашите приложения. Ако, примерно, това много ви обърква, представете си, че така не сте на сервера, ами сте на вашия компютър, пишете нещо на Linux, искате да тествате JavaScript под Internet Explorer и ви трябва Windows, вашия host operating system ще е Windows, ще си качите VirtualBox, което е Hypervisor и GuestOS ще бъде Windows, в който си пусате Internet Explorer. Само че също това нещо го правите на сървъра, за да получите добра изолация между отделните приложения, които сте пуснали. Docker замества този стек малко по-различно, пак започвате с инфраструктура отдолу, имате си операционна система, тя е Linux, само една е. И отгоре вместо Hypervisor имате Docker Engine, който е нещо, което джунглира тия контейнери, за които ще стане ясно малко по-нататък. И вече върху този Docker Engine пускате отделни приложения в отделни контейнери, които могат да си имат отделни работи и така нататък.
Сега, какъв е то контейнер, за който толкова много говоря? Това не идва само от Docker, но нали, това е един фичър, който се появи в Kernel, вече не помня кога, но е много интересен. И Docker е начин да менежирате този фичър. Мога да мислите за контейнера, като е по този начин, мога да мислите за Docker контейнерите конкретно. Мога да мислите за тях като една файлова система, на която има там какви работи искате, веб сървърче, база данни, кода на приложението ви. Та файлова система е изолирана от всичко останало. Такава локална си, е пусната в отделна виртуална машина, макар че не е баш така. И един пуснат процес, който работи в този контейнер. Например, ако имаме контейнер с MySQL, файлова система ще бъде всички файлове на MySQL и процесът ще бъде самия MySQL демон, който седи и си работи там. И Docker ни позволява да създаваме такива работи, да ги пускаме и да ги навързваме, да си говорят помежду си. Как става това? Става, като пишем и Docker файлове, тия Docker файлове правят и неща, които се наричат images, и от тия images пускаме контейнери. Това е важно да се обясни, понеже разликата между тия неща ще ви помогне да разберете какви са основните градивни единици в Docker. Значи първото е Docker файла, което е най-обикновен текстов файл. В него казвате, ей това ми имидж, в него ще има и тези файлове, и този софтуер, ей такива потребители и така нататък. Като пуснете една команда, която се казва Docker build, тя ще изпълни този Docker файл и ще ви генерира имидж. Това не е точно описание на имиджа, но за имиджа може да си мислите като един zip файл, който съдържа, за момента си мислете за него, като един zip файл, който съдържа всички файлове, които ще бъдат в този контейнер. Това е съвсем невярно, но помага да си го представите. И сега, като видите Docker run с някакъв имидж, това пуска нов контейнер, в който е пуснат вашия процес. И така получавате контейнер. И за тия неща мога мислите, ако направите паралел с обект-ориентираното програмиране, Docker файла ви е като код, имиджа е като клас, който не е инстанциран, от него може да създавате много неща, в случая много контейнери, обаче сам по себе си, нали, то не е нещо, което го има там. И мога да гледате на контейнерите като отделни инстанции. Нали, примерно имиджа е, ей това тук е, това, което ще представлява нашия веб сервер, и ние сме пуснали 10 такива веб сервера, всеки веб сервер е контейнер. Друго интересно нещо за тия имиджи е, че могат да се композират. Демек, всеки имидж в Docker се базира върху някакъв предишен имидж. И ето тук мога да видите един стек от имиджи, много популярна картинка. Най-отдолу имате основния имидж, от който всички имиджи започват в Docker. Той съдържа някакви докерски работи. Това е твърде ниско, че имиджа не ни интересува много. Върху него имате друг имидж, в който има качено Ubuntu. И там си имате апата Get, какво ви трябва. Някой е създал имидж от него, в който е добавил Emacs. Не знам, що някой е създал такъв имидж, но явно някой ползва Emacs. И някой е взел този имидж и по някаква причина отгоре е сложил Apache. Не знам, що му трябва Apache, ама Emacs юзер е, не го е мислил много. И финално, като пустите цялото нещо в като контейнер, имате тук още един слой, в който може да си пишете права от система, каквото искате. Сега, що го показвам това? Защото Docker има едно нещо, което се нарича UnionFS, което е начинът, по който сглабя файловата система на всички контейнери. Първо започвате се и този, и като създадете втория имидж, той съдържа всички файлове от тук, освен тези, които сте променили и тук. И то съдържа само новите файлове, то съдържа само новите файлове, то съдържа само новите файлове и най-накрая цялото нещо е достъпно като една плоска файлова система. Така. Друго нещо, което имате в Docker е, ето е това. Docker Hub. Където има много готови имиджи, за какво да ви трябва. Например, не се налага да седнете и да си напишете имидж, който да ви подкара Nginx. Имате си имидж, който може да ползвате, ако искате Nginx. И малко по-късно ще ви покажа как всички тия неща се ползват. Но при това, защо това е яко? Нали, защо да ползвате Docker, вместо да ползвате, примерно, Chef или Ansible с виртуални машини? Има някакви причини. Първото е, че е бързо и евтино. И като казвам бързо, имам предвид, че ако искате да промените нещо във вашата Chef рецепта, ребилнете цялата виртуалка, правите го, пускате го, отидете, пиете едно кафе, връщате се, не е готово, отидете, пиете още едно кафе, връщате се, не е готово, ново ви е станало кафето, отидете се, разходите малко, връщате се, пак не е готово и така нататък.
за докера променяш нещо и въобще си бам, готово. Което е пак една така идея като от програмирането, да имаш много бърз фидбек цикъл. Нали? Не променям един ред код и чакам един час, докато видя какво се случва. Ми веднага ребилдваш цялата схема и виж какво се случва. Също така, много по-малко ресурси хаби. В тази външ първата диаграма, която видяхте, има много guest OS и всеки от тях ще яде някакъв RAM, ще яде някакъв процесор. С тия Linux контейнери, много по... ресурсите са много по-разподелени с операционната система отдолу, само ви дават на практика изолацията и мога постигнете неща с по-малко машини. Друго интересно нещо, което ви дава е Immutable Infrastructure. Това е така много интересна идея. Значи, отново помислете какво правим като деплойваме код. Нали, не отиеш на сървъра, не се конектваш към работещия процес и по някакъв начин отменяш кода през шела вътре. Правиш нещата при тебе, променяш, къмитваш във вършен контрол, тестваш и накрая изсипваш един билд на сървъра. Е, да бе, ама нали, ако не ползваш такъв тул за автоматизация, правиш това, що отиеш на сървър, променяш нещо с някакви команди, стискаш боб, стискаш палци, да не си развалил нещо. И после 5 месеца по-късно, всеки път, като отиеш на сървъра да промениш нещо, седиш и се молиш и се надяваш да не щупиш нещо без да искаш. И в интерес на истината, другите инструменти за автоматизация също могат да ви позволят да правите immutable infrastructure. Тоест, тук съм написал architecture, имал съм предвид infrastructure, както и да е. Другите инструменти за автоматизация също могат да ви дадат това, например Ansible. Само, че те не ви принуждават да сте immutable, защото нищо не ви пречи да се сешнете на сервера и да промените нещо. И нищо няма ви пази от това, докато контейнерите на Docker ви пазят от това. И нали, може да решите да кажете, ми то ние сме много дисциплинирани и няма го правим, ама колкото и да сте дисциплинирани, ще има един момент, в който ще сте много под стрес, нещо ще гори някъде, гасите го, отиете, пробвате едно нещо, пробвате второ нещо, пробвате трето нещо, от петия път го правите и не може да си спомняте какво сте направили. Забравили сте нещо, 5 месеца по-късно, какъв е тоя firewall rule тук, я го махна, свалих сайт, вие. И така нататък. Така че тук с нещо като Docker се принуждавате с immutable, което е много хубаво. И цялата тази схема работи много добре с сервис ориентът архитектура. Нали, това течение, което става все по-популярно в момента. Вместо да пускаме едно голямо Java приложение на един голям JBoss или както Наков му вика JBoff сервер, да пускате много отделни малки приложения с по много инстанции, които си говорят и прямо вашето приложение не е едно голямо приложение, ами да бъде 40 малки, които си говорят с Rabbit MQ-та, API-та и какво ли още не. И Docker работи много добре, затова ще ви дава добър начин да пускате много малки приложения, така икономично на хардвера. Сега, ще ви покажа малко примери как мога да построим контейнер с Docker. Четирите примера, които съм си избрал са следните. Един статичен сайт, който съдържа HTML, малко Express.js приложение, едно Rails приложение и съвсем мъничко, примерно един контейнер, който може да съдържа PostgreSQL вътре. И искам да направим дисклеймер и това е, че кода, който ще видите в момента, не е оптимизиран за production, а оптимизиран за това да е малко количество, така че да го схванете в момента, ако тия неща ги виждате за първи път. Някои неща на production ще ги направите по-различно и по-оплетено, но сега нямаше да имам никакъв шанс да ги обясня всички тия работи, ако го правих съвсем production, по-скоро искам да видите какви инструменти ви дава Docker, как се ползвате и така нататък. И да почнем с първия пример, който е един статичен сайт. Искаме да си зададем едно контейнерче, в което да има един Nginx, който да сервира статичен HTML файл. Статичен HTML сайт. Е така, например, мога да ни изглежда директорията, в която ще създадем този контейнер. Имаме един Docker файл, който е рецептата за създаване на имиджа. Имаме един index.html, който в случая е статичен сайт. И имаме конфигурация на Nginx. И как изглежда този Docker файл? Първо започвате с къвия базовия имидж. И в нашия случай това е Ubuntu, някакъв long-term support. Сега, по принцип има базов контейнер за Nginx. И тук може да кажа Nginx и толкова, но да приемем, че нямаше такъв базов контейнер и искам да ви покажа какво ще стане, ако трябва да самия си го направите.
започвате по този начин. И следващото нещо, което правите, е да качите Nginx. И сега, аз като видях това първия път, бях шокиран, защото там пише апата get. Нали, аз съм свикнал и от Chef, и от Ansible да си имам инструменти за това. Казвам, трябва ми тоя пакет и толкова, не да пише shell команди, като не видял. И първоначално бях много скептичен, ама като си поиграх малко с това, открих, че не е такъв проблем. Значи контейнерите обикновено са много по-малки, отколкото една машина, която ще менежирате с Chef, например, и този подход работи и учудващо добре. Значи това ще вземе имиджа на Ubuntu и ще изпълни вътре в него е тази команда. И започва да създава нов имидж по този начин. Следващата команда, която ще изпълни, е да създаде една директория, къде ще се помещава на нашия сайт. Първо решили сме, че ще е тук. След това, ATT е малко по-различна команда, тя взима един файл от там, където изпълняваме Docker build и го копира вътре в контейнер. В случая копира статичния сайт в тази директория. Копираме и Nginx конфигурацията. И вече имаме контейнер, в който вътре имаме Nginx, конфигуриране, има статичния сайт и така нататък. И казваме expose 80. Що го правим това? Защото като пуснем контейнера после, той по принцип е затворен и изолиран от всичко. И ако искате си говорите с него, трябва да му кажете кои портове са отворени. В случай казват 80, защото това е порта, на който Nginx ще сервира. И най-накрая завършите с едно entry point Nginx. Това тук е shell команда, която се изпълнява, в случай Nginx е някъде в пътя, изпълнява се Nginx. И като пуснете, пуснете контейнер от този имидж, имате работещ процес, който е Nginx. И нали, файлът на система е това тук. Така, е това е целият Docker файл. Какво ми пречи да се лорнат, като си пусне контейнера и да си променя Nginx конфа, когато говориш за immutable infrastructure? Нищо не ти пречи, обаче следващия път, като деплойнеш, ще си качил първо нов контейнер, ще си пусна нов контейнер от същия имидж и няма да има промяната ти. Само да отбележа нещо, понеже съм работил с Docker, ако се наложи примерно контейнера да бъде свален и изтрит по някаква причина, цялата конфигурация в него се загубва. Да, затова тя беше отвънка в файл. Но както и да е, нека си говорим за това накрая. Виждам, че хора почват. Както и да е така. Какво става, ако се опитвам да билна ето този файл тук, като имидж? Казвам му Docker build, а не ми се вижда Docker build, нищо. Абе, някакви неща излизат. Това, което е интересно да се види, е, че за всеки ред се билдва нов имидж и следващия ред се билдва на базата на имиджа от предишния ред. Нали, мога да видите, че Docker на места се отърва от разни имиджи, които не му трябват, т.е. такива intermediate контейнери, които не му трябват. Затова всъщност не беше това важно, важното нещо да видите как всичко става стъпка по стъпка. И с малко ще обясня защо това е интересно. Също сега ще обясня защо това е интересно. Интересно, защото представете си, че искаме да променим ето този файл тук, е този Nginx conf и да ребилднем целият контейнер. Като направим тази промяна, процесът ще почне от тук надолу. Всичко това ще се запази като кеш и няма, примерно, Nginx да се качва на чисто. Така че ако направите промяна в Docker файла и пуснете билд, всичко се изпълнява от промяната надолу, а това горе си остава както трябва да бъде. Нали, това е добре да го знаете, ако искате да направите един контейнер да се билда по-бързо. Така, следващия пример е малко Express.js приложение с Nginx Proxy пред него. Е, така изглежда цялата схема. Това ще е машината, има два контейнера, илюстрирани като емоджита на iMac-ове. Единият контейнер ще е с Nginx, другият с Express.js. И потребителят си говори с Nginx, дойде Web Request, той ще дойде и ще си говори с Express.js. Е, така мога да изглежда файлата структура, в която ще билдаме контейнерите. Имаме две директории, Hello, където ни е приложението, и Nginx, където ни е конфигурацията на Nginx. Тук имаме Docker файл отново, който ще видим след малко. И тук имаме нашето JavaScript приложение, което има Package.js там, който ви трябва, и Server.js, където е самия код. И тук конфигурация на Nginx, която ще ротира на къде трябва. Така, ето първият Docker файл за приложението. Отново започваме от Ubuntu Long Term. Този път ще започнем с инапата
Apple Get Update, за да вземем най-актуалната версия на Ubuntu, като билдаме контейнера. И след това ще направим немислимото, ще качим JavaScript на сервера. Качваме Node.js и NPM. Може да си създадем един символичен линк, защото сме тарикати и не ни харесва как идва в Ubuntu. Искаме да пишем по друг начин, да пускаме Node. Отново типично поведение за JavaScript програмисти. И да си направим една директория, където ще сложим Node приложението. След това да взимаме тия два файла server.js и package.json и копираме вътре в тази директория. И след това казваме workdir, ей това нещо. Какво значи това workdir? Значи, че от този момент нататък текущата директория на всичко, което правим, включително и процеса, който ще пускаме, ще и тази директория. След това изпълняваме друга команда, която е npm install. По този начин всички dependency-та на Express се качват, влизат отново в контейнера. Отваряме порт 3000, така че като пуснем Express приложението, то е достъпен и да има с какво си говори Nginx-а. И финално казваме, че това ни е entry point. Демек, че като пуснем, като създадем имидж от този файл и пуснем контейнер от него, ей това ще се изпълни. Node.js, Server.js, текущия workdir. Някой иска ли да ме пита нещо до тук? Ще оправим и директория varlook, какво ще има толкова. Защото има грешка в пример. А, не, защото това приложение логваше в тази директория. Добре, мога да забравите това варлок. Наистина. Така, както и да е. Nginx е доста по-прост. Тук виждате, че вместо да базираме върху Ubuntu и да качваме Nginx, мога направо си ползваме Nginx Image от Docker Hub и просто плакаме нашата конфигурация, която ротира към Express. И сега, като искаме да пуснем това нещо, как го правим? Docker има един фичър, който се казва Docker Network. Позволява ви да пуснете някакви контейнера, които да са в една мрежа, да се виждат помежду си и съответно да могат да си говорят. Това са командите, които ще изпълните, ако го правите прямо на вашата машина. Ще направите Docker Network Create Example и по този начин казвате създай ми една мрежа, която се казва Example. И после като пускате контейнери от тези имиджи тук, това са двата имиджа след като сме ги билднали, добавяте минус-минус netrun example. Това ще рече, етия контейнери са в тази докерска мрежа. Какво значи са в тази докерска мрежа? То ще е достъпен с hostname HelloApp и то ще е достъпен с hostname HelloNginx. Така че в конфигурацията на Nginx, за да там където съм казал съм му да ротира към hostname hell-app на порт 300. Така, сега искам да ви покажа, ако ще правите Rails приложение, как бихте подходили. Това е базирано на стандартния Rails image, започвате с Ruby, правите тук една конфигурация на bundle, която винаги е добре да имате в production, качвате си Node.js отново, нищо че е Rails приложение, то как би могло да работи без Node.js. Качвате си PostgreSQL клиент да си говори с базата данни. Създавате си директория, къде ще бъде вашето приложение, в случая то да кажем се казва Evans. Влизате в нея и сега тук има един интересен момент. Взимате gem файл и gem файл лок от машината, където компилирате контейнера, копирате го вътре и след това пускате bundle install. И след като това мине, копирате целият код на приложението вътре. И сега ще го правим това. Отново правим го, за да ни е по-бърз билда. Ако, да кажем, сме променили един ред код в цялото приложение, и ето тук горе не копирахме само gem файлата, а копирахме цялото приложение, и bundle install беше след тях, щеше при всяка промяна на такова, на ред код в приложението, без значение дали сте пипнали gem файла, да прекомпилирате, да правите bundle install от начало. Ако пишете на Ruby, знаете, че bundle install отнема повече време, отколкото си направите виртуална машина с Jeff. Просто не знам в Ruby community как успяхме да направим толкова бавен bundle install, но е шокиращо. И това е един такъв трик, в който
Ако само ген файла бъде променен, тогава се прекомпилират, тогава се прегенерира бъндъла. В противен случай, ако само някакъв код е променен, се преизползвате кеша на Docker предварително. Това е случай в Rails, каквото и друго деповете има подобен проблем, който ще ударите и някаква е така въртка фикс. Пускате порт 3000 и там може пише, щеше да е по-добре пише entry point, но и с цъма да ще стане. И като пуснете контейнера, нали се пуска релса, байндва се на това IP, което е добре да е споменато и по дефолт е пуснат на порт 300, така че някой ще може да си говори с него. Така, и още един пример искам да покажа, което е как може да си качите PostgreSQL. Тук съм взел на официалния имидж на PostgreSQL и съм го усъкатил, т.е. и съм изтрил някакви работи от него. Примерно започва с някакъв конкретен Debian, създава потребители, качва PostgreSQL истории, създава някакви директории, следва пък дейта, пак има CMDD да е PostgreSQL, но има нещо много важно. И това е това volume, varly PostgreSQL date, което е нещо, което някой зачекна малко по-рано, като говорех. Когато пустите един контейнер, нали, в него има някакви файлове, които са от имиджи и са в UnionFS. И ако убиете този контейнер и пустите нов контейнер, всички промени, които сте направили вътре в контейнера, ще си заминат. И това е нещо, което в принцип искате за неща, като конфигурационни файлове, като инсталиран софтуер и така нататък. И е нещо, което не искате да правите с вашите данни. Първо не искате да пускате PostgreSQL в контейнер, той си пише нещата вътре, и когато искате да качите нов PostgreSQL с нов контейнер, да си загубите данните от базата. Нали, това очевидно не е нещо, което искате. И затова идва и това volume. Това е една врътка на Docker, в която няма да задълбавам, но по този начин казвате, тази директория тук, тя няма да е от контейнера, тя ще бъде от операционната система отвън, ще я маунтвам по някакъв начин. PostgreSQL там си пише нещата и като пусна нова версия на контейнера, данните са извън контейнера. И нали няма да се забършат. И така. Добре, това ми бяха 4-те примера. И сега има малко бугинки. Тоест не бугинки, ами разни работи. Първото нещо, което искам да ви спомена е Docker Compose. Това е... Не помня кой го беше правил, първоначално беше докерско, вече е. Фикс се казваше. Той ви позволява да дефинирате в един YAML файл, примерно искам да се пусне този имидж, се е такъв контейнер, е този имидж, е такъв контейнер, е този имидж и така нататък. Е така са навързани. Например, ако искате да оркестрирате цялата история с Express.js приложението и Nginx Proxy-то отпред, не да пишете des команди в shell-а, ами бам, това е YAML файла, дай го на Docker Compose и той го пуска. И ето тук има един пример. Примерно това е същия Express.js app, който гледахме малко по-рано. На него му казваме, пусни един контейнер, който се казва web, това трябва да билнеш, директорията с Node.js приложението, искам да го свържиш с тия два контейнера. Пусни един друг контейнер, който се казва Nginx, отново билдни го тук, експлузни му този порт на хост операционната система и тук дори е така за идеята, сме пуснали един Redis. И примерно това приложение тук ще си има Redis, който може си го... Т.е. това приложение тук ще може да си говори с този Redis. Сега... Това в интерес наистина е удобно, ако имате малък сетъп, много малък сетъп, искате да пуснете в продъкшен или ако правите нещо локално или може би за такива стейджинг сервери, които пускате веднъж и после не ви пука, че са умряли. Примерно искате да пускате стейджинг сервер на всеки бранч и когато е приключи, убивате го и после ще пуснете нов, нали, не ви пука, че губите някакви данни. Но това няма да е сетъпа, който ще ползвате, ако искате да поемете по-голям кластер от Docker контейнери, но е удобен dev инструмент в много случаи. Това, което мога да ползвате, ако искате да правите кластери от Docker контейнери, е едно нещо, което се казва Docker Swarm. Това е на Docker така
официалния инструмент на Docker, който ви позволява да третирате много Docker машини, като една Docker машина, и с тях може да си пускате много контейнери, те може да са разпределени. Има много неща, които може да си кажат, няма го прав, само ще кажа една алтернатива на това, която е тази. Това също е един инструмент за поддържане на кластери от Docker машини. И вече натам отивате, ако искате да направите някакъв много сериозен production deploy. С това съвсем не съм си играл, нищо не мога да ви кажа, но е много популярно. И сега, да кажем, искате да научите Docker, какво да направите. Документацията е доста добра, може да започнете от там, но аз лично не обичам да започвам от документацията, аз обичам да си намеря книга, да прочета книгата, защото тя така е по... защото обикновено книгите са по-добре фокусирани за някой, който те първо учи нещо. И чак след това се зарова в документацията. И Docker в случай има една много хубава книга, е така се казва, The Docker Book. Може да си я намерите и може оттам да започнете, ако искате. Благодаря ти, Сашо, че ми казваш, защото това беше от мене. Така, значи, както казах, като цяло се опитах да ви съставя много базова обща картинка за как да почнете Docker. Имате ли някакви въпроси? Аз искам да питам, защото се видя, че при колкото по-сложно става deployment на приложението, Docker става все по-трудно, в смисъл с толкова конфигурационно, когато е несравнимо по-малко гъвкав от Chef, да кажем, от DSL на Chef. Така че, в смисъл, според мен не мога да се разминем без Chef, така или иначе. Добре, няма нужда да повтарям въпроса, не съм съгласен, защото най-малкото има Ansible. Нали, и, както и да е религиозната война на страна, не може да се разминеш, т.е. може да се разминеш без такъв инструмент в интерес на истината, но аз ако бих сложил някъде Chef покрай Docker, няма да го сложа вътре в Docker, ще го сложа отвън. Първо ще ползвам Chef да си провижа на машините, на които има пуснати Docker истории. Обаче целият пенис тук е, че като правиш контейнери, искаш да имаш много малки контейнери, а не една много сложна машина. Примерно няма да направиш една машина, в която има MySQL, Rails, Redis, Backup, еди къде си, Logstash и такива работи. Ми ще се опиташ да направиш по един малък отделен контейнер за цялото това нещо и ще ги навържиш. И когато имаш много малки неща, ти инструменти са окей. Точно Enterprise приложение си представям. Много добро е малко, но достатъчно много. В смисъл да, ако имаш монолитно пусто приложение, което има нужда 13 000 неща са на един сервер, може би си по-добре на Chef. Обаче тогава следващия въпрос е, искаш ли да имаш монолитно пусто приложение, за което 13 000 неща трябва на един сервер? Enterprise приложение. Да, не съм съгласен с това. Може би лошите Enterprise приложения са такива, но това не е нещо, което може да скелне добре. Виждал ли съм Docker в продъкшн? Имам много Docker в продъкшн. Но продъкшн в Амазон е хора. Въпросът ти е дали някой ползва Docker в продъкшн ли? Да. Да, хора ползват Docker в продъкшн. Нали, не е нещо, в смисъл, аз сега седи ви разказвам, затова но сме изтървали влак. Това беше модерно при 2 години. Нали, при 2 години беше момента, когато аз се метнем на Docker, че сме най-яките, никой няма да е толкова cutting edge като нас. В момента сме в post-Docker world, където много хора ползват Docker и не е някаква радикална идея. Даже има алтернативи. Примерно има едно Rocket, което адресва недостатъците на Docker, базирано там върху един CoreOS и така нататък. Ама приема панкът, това е върху Docker. 30 години назад, значи... Да, 45-та початва. Въпросът беше дали съм виждал банков софтуер в Docker, не съм. Ами, надежен, аз мисля, че мога да отговоря на този въпрос. Значи, в една от фирмите, последно където работех, става про за английска компания.
бяхме на път да го интегрираме за продукшън, но просто аз напуснах и не го бях. Знам, че говорим за докер на продукшън. В една от фирмите, в които работех доскоро, започна интеграция на докер с цел той да бъде наложен на продукшън среда. При което се наложи да го научим и да започнем да работим с него, и почти всеки го използваше в local development environment-а. Като идеята беше отначало да стейджинга се прави на докера, след това се премине продукшън средата, да премине на докер контейнери. Надежден е, на една от последните конференции така има доста фирми, които са обявили, че ползват дори докер Swarm на продукшън, имало е доклади, където дават пример как се ползва Docker Swarm на продукшън. Между другото, Docker Swarm мисля, че все още е в някакъв етап на разработка и не е напълно разработен. Добре, мерси. Значи само искам да обобщя това просто по някакъв начин. Като излезе Rails, или като излезе Java, или каквото и нещо, като излизал, винаги е имал... Айде, Rails, като излезе Rails, всички бяха: то Rails бавен, за нищо не става, надеждане за продукшън, вижте колко често Twitter пада. 5 години по-късно всички ползват Rails, всички стартъпи започват на Rails или поне мнозинството и така нататък. Излиза Node.js. То Node.js, надеждания JavaScript на сервера, вие луди ли сте? Напълно съм съгласен с тази теза. JavaScript на сервера, вие луди ли сте? И все пак хората ползват Node.js, за какво ли не? Така че целият въпрос на надеждността на мен ми е някакъв такъв, дето... Сигурно има неща, които са ненадежни. Мисълта ми е най-добре така, разучете, създайте си мнение, не приемайте моите дума за това, потърсете в интернет, вижте кой го ползва и така нататък. Аз мога да кажа, че според мен е, и до тук ще тегля чертата. Мариан, ти на тази тема не искаш да се обадиш? Има ли други въпроси? Здрасти. Въпросът ми е как Докер разбира, че не трябва да използва определени стъпки, ще ти кажа, че е кешира там. Примерно няма да ми рънне... забравих пример, ако беше. В смисъл, ако искам да всеки следващ билд да е по-бърз и ако сменя примерно само конфигурацията, всичко нагоре няма да го направи. Как разбира точно, че... Еми, зависи от командата, която изпълняваш. Примерно в случая на ад, който аз ползвах, взима всичко от среща, правим от там някаква хеш сума, примерно MD5. Ако съвпада, приема, че е същото, ако не съвпада, тук има нещо ново и така нататък. Но всяка команда е различна. Така, други въпроси? Виждам го. Аз го питам, ако има 3 контейнера, които са базирани на Nginx, а в хъба има апдейт на Nginx, не се ли трупа някакъв гарбич после? Трупа се, спокойно. Измислиха ли как се чисти? Отново файлова система, дедупликация работи. Добре, значи преди хората да разберат как да ползват Docker, изпадаха в едни такива много неприятни проблеми. Демек, вместо да си създават имидж от Docker файл, базиран на друг имидж създаден от Docker файл, това, което правиха е, пускаха нещо с Docker, влизаха в контейнера, правиха си някакви работи в контейнера и после бам, Docker commit, което създава имидж от точно това, което имате в момента в контейнера. След това, като има апдейт на Nginx до тебе, няма проблем. Влизаме вътре, бам, апдейт на Nginx, Docker commit. И така се трупаха и такива работи. Ама никой не го прави така наистина, освен нали ако те първо не започва с Docker и не е натиснал някаква мутика. Това, което в принцип правиш, е винаги да почва от пресни имиджи, с пресни Docker файлове и така нататък. Така че като дойде нов Nginx, той по никакъв начин не е базиран с предишният ти Nginx, взимаш си го него, шлапваш го отгоре и си в играта. Стария ти изчезва. Махнал си контейнера с стария Nginx и сложи контейнера с нови Nginx. Да, нали помните как в началото започнах с какво беше 90-та година и какви бяха админите тогава? Е, Мариан един от тях, нали? Така, има ли други въпроси или ми свърши времето? Ами добре, свършило ми е времето. Благодаря ви, че бяхте тук.
и ако имате въпроси, намерете Мариан и приемете, че ви лъжи.